Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде уникално, защото първо ще гледате риболов на пастърва, а след това ще видите приготвянето и до реката. Задължително останете с мен до края, защото предстоят много интересни моменти. А сега, да не губя повече време, аз тръгвам по реката, а вие ударете по един лайк и ме последвайте. И първата рибка. Няма да взимаме за пържене, айде да пускаме, че е много малка. Ще плува на блесна. Малко по-добре мисля, че ще е вода отдолу. Пълно с древни рибки, което не е много добре, защото пастървата има много храна. О, петя! Айде, първа рибка. Мерна е рибката, не е голяма, но е мерна. Нещата започнаха добре, още на третото място рибка. Ще има какво да пържи, май ми се струва. Мятам блесната и я прекарам плътно е там до дънерите, колкото мога да я сваля. Това е малко повече за воблера, но не ми се сменя сега. Аз си мисля, че ако има риба, тя ще се дигне на блесна. Тази ръка не е от най-пресираните. Но пък рибите са доста редки и няма нужда да се спяваме. Много не са наплашени, просто са редки и трябва да се облава повече места, за да си увеличим шанса за хващане. Та е по-хубава. По-хубава. Рибката е тъмън, около мярката е една педя, но пак се още е малка. Няма много време, защото вече е късен след обяд. А трябва да ми остане време и за да почиста рибата и да я приготвя. Задължително останете до края, защото най-интересното те първо предстои. Днешния риболов е и с те това. Удари. Удари. Не дори ще повтори. Не се закачи на единичната кука. Единичната кука е голямо предимство, особено на такива диви обрасти реки, защото освен че не нараняваме рибите, закачваме много по-малко. Имаме повече време за риболов, по-малко време в разправи, превързваници и откачаници. А реално, когато рибата лапне блесната си, се закачва. Виждате за какви укрития става въпрос, навсякъде има клони, огромен вир, дълъг, може би 100 метри повече. Рибата може да стои навсякъде. Но рибите са като цяло редки на тази река и да търсим скрита риба в клоните е малко хазартно и може да се капотираме. И затова залагам на търсене на по-активна риба. Когато се активизира, те си застават на стичалата и ще отида към стичалото да не губя време, защото аз иначе имам час и нещо, мога да си облагам през цялото време само този вир. Тук и някой друг е излизал, има стъпки. Явно и някой друг е мислил като мене. И още един пръскач. Уставно налапал голямата единична кука на Яри Блендър. Айде, него няма да го взимам за пържене, ще го пусна. Първо ще облова дънера от задната страна, а след това ще му мина отпред, мятам над клонката. Цак, прекарвам от тука и облавям. Няма риба сега от горната страна, където е по-вероятно рибата с тип от клона и удари като мина отгоре. Опет, удар. Хубав удар, това не беше пръскач. Може кленче да беше, но не беше пръскач. Вижте каква висока коприва. За да си минавате спокойно през копривата и да не ви хапат разни боболечки, да не ви падат гасеници по ръцете и най-вече за да не изгаряте, горещо ви препоръчвам пастъровите ръкави Ванко Крафт. Не ги хваля, защото са мои, защото ги продавам. Просто отдавна исках нещо такова и затова ги направих де-факто. Шити са в България по поръчка от турски плат. И горещо ги препоръчвам. Може да ги намерите във Ванко Крафт Шопа, линк слагам долу в описанието. В един момент се появиха стъпки и откакто аз вървя по тях, явно някой е минал тази сутрин или върви буквално пред мен, защото ми спряха и ударите. В началото извадих някакво бързи риби, е тръгнал по-отпред човека и може би ще се наложи да сме на участък. Или по-скоро ще се връщам в лагера, за да приготвям пастървата. Те малките места няма много риби, майка ми стара. Мушкам блесната под клоните. Но няма риба. Още една рибка. Заприличам и на американка, ама не балканка си е. Ей така, приятели, времето ми свършва и е време да пристъпя към втората част на риболова, приготвянето на рибата.
Ехо! Почваме ли да пържим? Хванах някакви риби. И така, приятели, след малко с тези започваме да пържим рибата. Както тези, които добре ме познават, се досетили, никога не бих убил пастърва от дива река, затова вижте предисторията. И ето сега Теди ще хване едни много трудни пастърви. Ето ви, тук виждате как плът. И ще си ги кепчоса сама. С кепче. Айде мятни на там. Айде, айде, вече си хваща ласом. Дай, навивай сега, навивай. Айде, ето я, дигни нагоре върха. Кеп ли, а? Нагоре върха, нагоре. Стегни си малко вас. Нагоре върха. Стегни го, ти го разклави го. Айде, нави. А така, нави, стегни го още малко. Още най-дай го. Е, качи си. Чао, дигни горе, по-нагоре трябва да го водиш. Те са горе рибите, ти го водиш долу. Дигни го горе, горе високо. Дигни върха нагоре. А така. Забави. Айде, браво. Отпусни надолу, отпусни малко, отпусни. Айде сега вземи кепа в лявата ръка и се наведи се повече. А така. Браво, точка. Първата пастървана точка, браво. И ето тези големи улов, който всъщност ще сготвиме на реката. Ето го от развъдника, малко са побелели и сега ще ги изчистя. Който не обича да гледа такива неща, може да превърти малко. Ще използвам нощето на мултитула ми. Мултитуловете на Leatherman може да поръчват от сайта VancoCraft. Това са страхотни инструменти с 25 години гаранция. Невероятно качество. Махам червата. Ще му дрежа главите. Не съм чистил риба от години, честно казано. Нощето е невероятно остро. Късам, махам. По-големите ще трябва да ги нарежеме. И така, приятели, вземаме се с приготвянето на пастъровите американки. Не сме големи капацитети в приготвянето на рибата, но ще импровизираме. Останете с нас до края, за да видите как ще се справим и да похапнем заедно. Това е шаранджийската ни чанта ProLogic, която използваме за къмпинг оборудване. Има хладилно помещение, още едно помещение и прибори в най-различно отделение. В случая ще взема една дъщица, която е в нея, за да нарежа рибата. Така ще нарежа рибата отново с мултитула. Ще ги резна един път по дължина и после на 4 парчета. Най-голямата риба ще си оставим за вкъщи, защото ще ни стане много тук на полеви условия да ги пържиме. Малко хималайска сол. Сега ще ги върна обратно, за да ни сложим и малко черен пипер. Това са солоничките, които са към чантата ProLogic. Не нарязах някои парчета много добре, но пак ще станат, няма да останат. Сега ще отделя 2-3 скилитки чесън. И ни полазиха комарите. Сега и слава върху рибата и тя малко да престои. Малко лимон, за да се окрекоти месото, а другата останалия ще го изтискаме после върху готовата риба. И сега тези ще оваля парчета, които малко престояха в царевично брашно. За първи път снимаме готвено открито и ни е доста трудно, но ще свикнем. Ох, котила, как да мириса на пържено четенче. Ние изпържваме рибката до златиско. Слагаме върху салфетка, за да се отседи мазнината, защото сме диетични и ядеме баницата без хляб.
И така, приятели, вече завършваме приготвянето. Последните парчета се допържат. Ето вижте колко хубаво стават. Златисти, леко даже ги прегарям нарочно. Страхотни стават, попиват от зехтинчето, мирише на запържен чесън. Сега накрая наръсваме с малко пресен копър, който сме нарязали предварително. Изтисквам половинката лимон. А другата половинка от лимона ще нарежа на резенчета, за да украса и ще япнем и тех. И виждате колко апетитно изглежда нашата рибка, въпреки че е съвсем аматьорски направена. Здраве, приятели! И един въпрос към вас. Харесват ли такъв тип видеа, в които си приготвяме след риболова нещо за ядене? Ако ви харесват, напишете го долу в коментарите и дайте също и други идеи. Това беше от нас, приятели. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала отгоре, бутон долу вдясно, като от камбанката до него задължително изберете да получавате всички известия. Желаем ви много приятни емоции сред природата. Бъдете здрави и до скоро! Айде, миличка! Рибката е тъмън, около мярката е една педя, ще има какво да пържим.